Brasil, Gubi Moita, Kuchi Asam Gutfatch. Tati zgubi твоята кухня и ти си готвач. Да. Добре. Поготвиш ли я? Риба с домати. Риба с домати? Да. Малко огро. Правиш супа от гъби с артишок. Да. Я да видим как. Гъби. И артишок. Браво. Аз пия една лето, мама. Пиеш ли лимонада след? Да. Аз пукам от първата. Какво ще правиш, Лия? Аз правя салата. Правиш салата? Да. Винаги дава чити.
Докато Лия готвеше, мама сглоби закачалката и даже подреди с всичките ирокли. Така че Лия сега ще може да си избира и да носи различни всеки ден.